Ами, благодарим на всички, които днеска ни подкрепиха. Събраха се много хора, неочаквано за някои. Искам да кажа, че днешното събитие предизвика, поне според мен, аз съм доволен от това, което се случи. Толкова много хора, на които трябва да благодарим. Какво се случи? Влезнахме в парламента, поканиха ни депутатите, бяха запазили зала. В нея присъстваха представители на различни парламентарни групи, а най-пълно представителство имаха независимите депутати, част от които от величие. Там бяха и депутати от ГЕРБ, които в началото доста остро се опитаха да защитават нашите предложения, да защитават кмета, който подкрепят. Но в крайна сметка, накрая, мисля, че успяхме така чисто аргументирано да ги убедиме, и те признаха много от нещата, които твърдим ние. Всъщност, обещаха, че ще се включат в изработването на промените, които искаме, законовите промени. Дадоха ли някакъв срок? Защото обещанията, това сме го виждали и преди, ами, очумява. Аз мисля, че няма да очуми, защото дори една от парламентарните групи от Има такъв народ имаха готово предложение, което обещаха, че днес ще го входират. Аз не знам дали това е правилното. Според мен трябва да се помисли, да се направят промените, така че да работят за хората, а не просто да се внесе и да се приеме нещо. Да. Но ако не спираме, ако видим, имаше, че се бавят... Имаше представители на медии, най-накрая случаят беше чут. Да, най-накрая някои от националните медии не отразиха. Аз лично не им вярвам много, защото част от тях ги познавам. И знам, че няма да свършат работа. Те бият се на политика, се на избори, се на обещания и така нататък. Да. За тях е по-важно да влезнат в парламента, да получат гласове, независимо по какъв начин, дали чрез такива купени гласове, дали с някакви репресии. Други, да, с репресии. Аз не знам дали разбрахте, но кмета също бил давал интервю пред национална телевизия, бил казал, имало някакви 10 човека от ДОСПАД, които били престъпници, нещо такова. Аз казах и на депутатите от ГЕРБ, които присъстваха вътре, че той, нашия кмет, лъже ние, аз съм спрял да чета какво пише, той спрял съм да слушам какво казва. Нашия кмет първо да отговори на питането, което съм задал като общински съветник. Какво е то? Питам го защо лъже и съм приложил съм документи, с които доказвам всъщност, че лъже. Той лъже, най-голямата му лъжа е това, че ние сме незаконни, защото нито аз, нито Цанко доказано е незаконен, нито Сашо Василев е незаконен. Няма това, само негови фантазии, това са лъжи. С нищо не е доказал, че някой от нас е незаконен. А той ви въпреки опитите... и от лъжеви профили. Това съм го видяла, нали? Това отвръщава хората просто и той... Вижте, най-интересното нещо, което прави, аз не мога да повярвам колко глупав човек може да си, когато инвестираш милиони в туризъм, лични средства, общински средства, твърдиш, че искаш да развиваш туризма в дадена община, твърдиш, че основен приоритет на общината ни е развитието на туризма и правиш това с... Нали, твои фирми искат да го правят, да правиш такава антиреклама на града, на населеното място, от фалшиви профили, да отвръщаваш хората, да наклоняваш на етническа основа и така нататък. Не знам колко глупав човек трябва да си, за да го правиш това нещо. А той е такъв. Алчен и глупав. Затова преди време от Англия бях му писал: господин кмет е алчен, от дупе кръв се рее. Това са го казвали хората и му го писах, им го повторих и той го знае, че е това. Ще следим какво се случва. Благодарим.